Започнах работа в Aurubis с практикантска програма и за 4 години съм заемал 3 позиции. Вече съм студент и имам планове за нещо ново в бъдеще. Моята работа не може без дисциплина, отговорност и изключителна точност. Аз отговарям за няколко хиляди тона мед. Всеки ден се сблъскаме с нови предизвикателства, но заедно с колегите се организираме веднага. Трябва да се справиш. В Aurubis работата в екип е водеща и постоянно разчитаме един на друг. Най-важното за един работник от завода е да бъде отговорен. Ако си разсеян или не мислиш както трябва, може да навредиш на себе си или на другите около теб. Идвам с желание за работа на хъсан с дигната глава. Ние сме последното звено в металургията и следим за качество на анодите. Всеки иска хубава работа, хубаво работно място и Aurubis дава точно това.